направим разбор, в който всеки, който коментира, лайква, харесва и ме следва в TikTok, ще има възможността да спечели тези две неща. Ето тук имаме една възможност и бях обещал миналия ден да подариме на няколко човека подаръци от Street Barber София. Това не е платена реклама. Всеки, който коментира, лайква и харесва, в рамките на 7 дена ще изтеглиме победител. Другата събота, ако не се лъжа, другата събота, по някое време ще изтеглиме от всички тези коментирали. И очаквайте следващия излязъл на също столчката. Да. От мене ще имате един сечвар на Gamma Plus, използване от мене няколко известно време. Една машинка на Andis за някой начинаеш фризьор, браснар. Ползвал съм ги тези неща, почти нови са. Ще се радвам да имате нещо, което аз съм го ползвал известно време, да ви напомня за мен самия. Значи ще направим разбор, в който всеки, който коментира, лайква, харесва и ме следва в TikTok, ще има възможността да спечели тези две неща. И така, обичаме ви, бъдете живи и здрави и благословени. Мути, благодаря ти още веднъж, че ме подкрепи в моята кауза. Надявам се и другите квартиранти на Big Brother и те да заповядат в моя салон и мини подкаст, пък дай Боже да направим и истинския, който съвсем скоро ще го видите. Благодаря ви.